Пред вас е Цветан Узунов. Цветан се занимава с отворен софтуер и отворен хардуер от доста време. Цецо от Olimex. Здравейте, чуваме ли се? Супер. Днес ще ви разкажа за един проект, по който работим вече почти цяла година и съм сигурен, че много хора от вас, които, ако са чели някой път блога, знаят за него. Това е идеята да се направим сами собствен лаптоп. Аз съм Цветан, както вече ви казаха, собственик на Olimex. Слайдовете ги няма. Добре. Аз ги виждам. ето ги. Супер. Така. Собственик съм на Olimex. Olimex е една малка фирма в Пловдив, която вече 25 години се занимава с електронен дизайн. Произвеждаме най-различни програматори, средства за развой и последните няколко години и непопулярни Linux компютърчета у Linuxino. Това, което се опитваме, е да популяризираме хардуера с отворен код в България. Аз никога не изпускам възможност да проповядвам колко е хубаво да правиш хардуер с отворен код. Около 600 изделия имаме на нашата уебстраница и половината от тях са с отворен код и това не пречи на фирмата да работи нормално. Напротив, дори помага. Отвореният код, хардуера с отворен код, харесва на всички. Дори и хора, които не се занимават с хардуер с отворен код, те също го харесват. Защо? Защото могат да научат нещо ново, разглеждайки как някой е направил нещо. И именно затова хардуер с отворен код придобива все по-голяма популярност последните години. Аз просто виждам как има много нови стартъпи, които започват да правят някакви продукти и те виждат предимствата на отворения код. Просто вие създавате по-добри продукти, имайки обратната връзка на цялото комюнити, на цялата общност, която е около вас. И съм си направил една сметка, че може би половината от най-големите ни клиенти сега в момента идват точно от open source културата. Това са фирми, които произвеждат 3D принтери или някакви там спортни уреди, или са нови стартъпи. Те, когато имат приблизително еднакви продукти, които могат да ползват като компонент при тях, те винаги избират отворения хардуер, защото имат контрол върху всичко. Те знаят, че няма нищо скрито, когато избират този продукт, защото те знаят как е направен. Знаят всеки един детайл, всеки един елемент от него и имат сигурност за своя бизнес, защото дори ако аз реша да не го правя този продукт, те имат цялата документация и те могат да си го произвеждат сами, дори имат право да го препродават, ако могат. В смисъл, ако намерят такъв пазар. Това просто не ги ограничаваме в нищо. Имаме много дистрибутори във всякакви страни и просто open source хардуера не пречи на бизнеса. Напротив, помага му. Това е, което искам просто на базата на нашия опит. Постоянно говоря на наши колеги и им казвам, че колкото и да отварят техните продукти, просто предоставят по-добър продукт за своите клиенти. И за щастие, последните няколко години има и добри български фирми, които също пристъпиха този праг, престрашиха се и започнаха да правят отворен хардуер. Това са два пловдивски проекта, просто защото ги познавам и сигурно има много в цялата страна. Просто тези двата познавам собствениците, познавам хората, които го направиха. И AirDroid-а, това е едно устройство, което ти позволява да управляваш Android устройства с дистанционното за телевизора си. И това второто, Rabbit Max, е на Леон, той е тук в залата. Той е, значи, ако спре да се занимава с софтуер, трябва да стане PR. Защото направи една платка и във всички сайтове, във всички блогове технологични, веднага ги покри. И всички вече знаят за тази платка, която позволява на Raspberry Pi да свързваш разни сензорчета към нея. Но ето, вече има фирми, които се престрашават, правят и дори даже за 3 дена си направи 65% финансиране в Indiegogo. Страхотен пиар!
Ако ви трябва да правите някакъв Kickstarter или Indiegogo, веднага го наемете. Така, да се върнем на темата. Защо да си правим лаптоп, като има толкова много лаптопи на пазара? И въобще, има ли смисъл да си правиш собствен лаптоп? Значи всичко започна, когато си разчиствах веднъж вкъщи и намерих и тая купче на лаптопи. Това са 9, ама те са повече. Само те я намерих вкъщи на работа, имах още. И като започне, няма някакъв конкретен бренд. Аз съм минал просто през всякакви брендови и всичките се чупат по някаква причина и просто нещо става с тях. И аз се опитах така да систематизирам долу-горе какво, защо съм ги оставил тези лаптопи, защото повечето от тях имат почти ни и същи възможности, като производителност, като памет, като дискове. Обаче съм спрял да ги ползвам по някаква причина. И първо, трите компакт гигабайти Fujitsu просто бяха морално остарели. Това бяха разни там Celeron или там Pentium 1, 2 с някакъв супер бавен процесор, супер бавна памет и просто новия софтуер не искаше да работи на тях. Иначе си напълно функционално, здрави, читави, просто бултва там половин час, натискаш там клавиш и то ти респондва след няколко секунди. Просто е невъзможно да се използват. Но нямаше просто пък и начин как да се апгрейднат, защото те бяха направени твърди специфични и те вече минали 5 години, той производител каза, но този лаптоп вече не се поддържа. Къде търсиш тук нови процесори, нови памети и така нататък. HP-то просто си беше умряло тихо и след това, каквото и да правиш, не тръгваше. Почнах там да го чувъркам, разглобих го, видях, че хард диска му е умрял. Най-вероятно и не искаше да влезе и в бутлодер, т.е. и някакъв флаш по дъното беше умрял, обаче вече там беше много трудно за разглобяване. Веднъж, ако го разглобя, бях сигурен, че няма да мога да го сглобя повече. Затова и спрях. Sony-то пък имаше най-глупавия дефект, значи той е перфектен компютър, работеше всичко перфектно и захранващия джак просто с времето, с годините започна да се размества. В началото почна да зарежда само ако мушкам съединителя под един определен ъгъл и го завързвам с тиксо. След време и това нещо спря. И сега, понеже нали, се занимаваме с хардуер, викам, пък колко ще е трудно, чакай да го отворя. В момента, в който го отворих, чупих няколко неща в него. Защото той е направен абсолютно нерепонто пригодно. Значи, в момента, в който отваряш едно, чупат се високоговорителчета, чупат се микрофони. И след няколко такива ремонти с там тиксо, тел, лепило, просто се отказах и казах, това няма да го бъде. При Bang и Acer имаше друг проблем пък. Просто най-често употребяваните клавиши спряха да работят. И сега е много досадно да си пускаш нали, онскрин клавиатура и всеки път, когато искаш да натиснеш те, да ходиш горе и да кликаш те. Не, че не можеха да се използват, обаче никой не продаваше резервни клавиши. Трябваше да си купиш нов лаптоп. Тошибата пък, той е тук, виждате го с един скоч отстрани залепен, той беше много лек, супер лек, 500 грама компютър, перфектен. Обаче, за да го направя толкова лек, всичко беше от пластмаса. И някаква пластмаса, която беше по-тънка от милиметъра дори. Аз не вярвах, че някой наистина е можал да инжектира пластмаса на толкова голям детайл с толкова тънки стени. И в момента, в който веднъж падна, просто металните панти пробиха и LCD-то, и пластмасите, и първо го мъчих тук с тези там скотч тиксо, защото не ми се хвърля, че този лаптоп ми беше много удобен, много лек. Но след като пробиха и LCD-то, тръгнах да го търся в eBay и се оказа, че той струва 2/3 от лаптопа. И сега да си купа LCD 2/3, пък да взема да го сменям и след това да имам стар лаптоп, като мога за 1/3 повече да получа нов. Но разбира се, аз не исках вече да имам такъв лаптоп, защото какво ми пречеше да го изпусна пак. Така, цялата работа, от която разбрах е, че производителите не искат ви да си ремонтирате лаптопите. Те просто искат да си купите нови. Правя да ги умишлено трудни за сглобяване. С едни специални винчета. Трябва да си правиш отверка, защото с един такъв специален профил с обикновена отверка не можеш да го отвориш. Нали? Иди в сервиза. Това е идеята там. Или пък ако ги разглобиш, повече не можеш да ги сглобиш.
И в момента, в който ги разглобяваш, половината неща вътре се чупат. Те са направени така, че просто дръпнеш нещо да го скъсаш, не да се отвори. И това определено не ми хареса. И реших, че така и така се занимаваме с електроника. На мен винаги ми е интересно да уча нещо ново и защо пък, казах си, да не си специфицирам един лаптоп. Какъв трябва да бъде лаптопа, който на мен би ми вършил работа и би ми харесвало да го използвам. И си писах сега, първо трябва да е лек, не повече от 1 кг, защото аз пътувам много и като тръгна на някъде 5 кг в лаптоп, просто ще ти откъсне гърба, като го сложиш в раница. Трябва да работи цял ден без презареждане, защото нали, пътуваш се на някъде, нямаш контакт наблизо и изведнъж както си работиш, батерията пада. Значи трябва поне един ден да работи без да го презареждам. Другото е да работи бързо, защото няма как. Ако искаш да вършиш някаква работа, той трябва да е бърз. Разбира се, трябва да изглежда и все пак някакси прилично, да не е някаква тухла или дипломатическо куфърче. Чудесно би било, ако всичко вътре в този лаптоп е с отворен код. Защо? Защото всеки ще знае всяко едно нещо вътре в този лаптоп и ако нещо се счупи, бързо би могъл да си го смени, след като има цялата документация, след като има всичките схеми и параметри, защо пък дори да не си го направи удобен за себе си, т.е. да си го надгради по някакъв негов си начин, който на него само му върши работа. После, да е модулен. Защо да е модулен? Например, искам повече памет. Просто сменям памет. Или искам по-бърз процесор. Просто сменям процесор, защото трябва да хвърлям клавиатура, батерия, LCD и всичко, защото просто аз искам да ползвам процесор от една архитектура, например, или от друга. Лесен трябва да бъде за ремонт. Защото ако нещо се счупи, все пак не трябва да хвърляме целия лаптоп. И трябва да има достъпни резервни части. Тоест, ако мен ми се счупи клавиш, да си купа клавиш, не да си купувам целия лаптоп. Или ако ми се счупи захранващия жак, да си купя нов захранващ жак, защото трябва да се мъча и да правя... И първото нещо беше мързеливия подход. Дай да видим някой дали не го е направил вече, за какво пък трябва да полагаме усилия в това нещо. И тръгнах да търся do it yourself лаптоп в интернет и видях това. Сега това наистина е брутално, никой няма да може да го използва. В смисъл, че някой си е правил кефа вкъщи, сложил го в кутия за пица, клавиатурата, лепнала стиксо там, LCD-то, но това нещо няма как да върви с вас. Нали? Веднага се сещам за много проблеми, които ще настъпат с хардуера, както видяхме сутринта тук. Нали? 70 човека са се готвили, правили са, полагали се усилия, всичко и изведнъж един кабел, един щепсъл тук не прави връзка и микрофона не работи. Представете си, ако е така всичко в един насипен монтаж, колко работи могат да се случат. Сега, може би най-добре изпипания е новена, но той пак прилича на тухла четворка, виждате го. Това е защото човека, който го правил, той е електронен инженер, той не е механичен дизайнер. И толкова може. И понеже всеки се опитва да направи всичко сам, и това се получава. Нали? Едното е дърводелска там ювелирна изработка, другото е някаква ламарина, огъната във формата на правоъгълник. Вътре може да е много готино като електроника и всичко, обаче няма вид това нещо, как ще го носиш със себе си. И алтернативата беше, че щом го няма, ние може да пробваме да го направим пък сами. И влязохме в едни дълбоки води, които въобще не бях очаквал. Като разсъждавахме по-нататъка с колегите, как да се впишем в тая концепция, ни хрумна идеята, защо път да не го направим като кит. Тоест, този лаптоп да не се продава сглобен. Защото сглобен лаптоп всеки може да си купи от магазина. Отиваш и какъв е кефа, нали? Отиваш, купуваш един лаптоп, взимаш го, носиш си го вкъщи, ползваш го. Нищо интересно. Ама представете си, че ви го дадат насипан в един... в една турба и ви почнете да си го сглобявате. Ми вие ще знаете всяко едно нещо за този лаптоп. И след това ще можете без никакъв проблем пък да си го и ремонтирате, защото всяко нещо, всяко болче, вие си го завивали с ръцете и знаете как става.
Нали, има образователна полза. Вие ще научите всяко едно нещо в този лаптоп. Може да запознаете детето си, да му покажете, ела да видиш сега тук в един компютър какви работи има. Това е главната платка, това е дисплея, това са бутоните. И да му покажете, че не е толкова сложно и може пък да го заинтересовате и то да, след това да се запали в тая посока. Отделно, че има пък и полза за околната среда, понеже всеки път, като се чупи една част, ви няма да я хвърляте целият лаптоп, хвърляте си тая част, взимате си нова. Искате нов процесор, ето ви платката с нов процесор за 30 евро, слагате нова платка и имате лаптоп с нов процесор. Не хвърляте целият лаптоп. Извинявам се. Беше ясно, че развоя ще го направим с отворен код. И ми беше интересно да видим какво мислят другите хора за тая идея. Ноември месец писах в блога за това нещо и получихме стотици имейли, ама от всякакви хора. И с толкова много идеи, като се почне от разположение на клавиши, да се стигне до съвсем различни детайли, които ние въобще не бяхме си представили, че съществуват като проблеми. И това е красотата на отворения код. Вие получавате безплатна експертиза от самишленици, които искат този проект да успее и се стремат да ви помогнат. Кой колкото може, включително имаше и такива, нали, които аз много искам да участвам в вашия проект. Как мога да ви помогна? Аз казвам, вие какво може да правите? Той каза, уеб страници. И аз мисля, ми не мога да се сета как може да помогнеш. Но въпросът е, че всеки иска да ви помага. Това е хубавото в отворения код. Вие получавате експертиза от хора, които знаят много различни неща в различни области. Вие не можете да покриете всяка една област самостоятелно. И с съвместни усилия става перфектният продукт накрая. Става много по-добър от всичко, което съществува. Включително и хора казаха, аз искам да направя, вие сега с каква архитектура ще го правите. То изискването да работи на батерия цял ден, значи ще е ARM. То няма какво друго да е. И те казват, да, ама аз пък искам да си направя този лаптоп с MIPS. Друг каза, аз искам с PowerPC процесор. Аз казвам, няма никакъв проблем, вие ще имате подложката, габарите на платки, всичко. Просто си вкарвате вашия процесор, знаете интерфейсите и оттам нататък си имате всякакъв. Защото един е бил девелопър на MIPS, другия е бил девелопър на PowerPC и искал да си ползва лаптопа, да си пише там на асемблер и както и да е. Та, както казах, изискването да се работи на батерия, общо взето ни ограничаваше да изберем ARM. И сега трябваше все пак то ARM да е някакъв производителен, тъкмо Allwinner, значи фирмата, с която имаме много други платки и общо взето най-добре познаваме. Дявола, който познаваме най-добре. Бяха изкарали първия си 64-битов ARM процесор и съответно решихме, първия вариант, защо пък да не е с този процесор. Отново тръгнахме по възможно най-трудния път. Значи, до сега бяхме проектирали платките с игъл. И нашите хора имаха много опит с игъл, библиотеки, всякакви неща. Обаче казахме, добре, щом като е open source проект и искаме хора да допринасят за това нещо, ти не можеш да избереш един продукт, па дори игъла, който колкото и да е low cost, той е 1500 евро, мисля, пълния лиценз. А пък той лаптоп, той е с 8 слоя на платка, той не е безплатната версия там, която дават 10 на 10 см, 2 слоя. Лаптоп няма как да направиш това нещо. И ние казахме, щом искаме всички хора да могат да го отварят, да го разглеждат, да виждат как да дават съвети, трябва да го направим с един продукт, който също е open source. И общо взето KiCad-а, като CAD продукт, по това време беше и все още е най-развития на пазара. И съответно направихме тази платка с KiCad. Имаше невероятни проблеми, защото колкото и да беше най-добър от продуктите с отворен код, той все още си имаше супер много трески за дяла. Включително дори разпечатването на схемите имаше бък. И ни казваме, добре, хора, те 5 години вече го работи в това нещо. Никой ли не си е разпечатвал схема да види, че като имаш повече от два листа, то ти разпечатва само първата страница. Явно никой не беше правил повече от една страница платка с него. Както и да е. Това е отделна тема. Но схемите бяха качени от първи ден на GitHub и отново
към тази платка дойдоха супер интересни идеи, които ни въобще тогава не ги... Защото, общо взето, този процесор, той идва с един дейташит, който е 20 на страница, на които са написали на този бол, идва и какъв си сигнал и нищо повече. И ти тръгваш да се досещаш. И като имаш 600 такива сигнала, ти имаш все пак някаква ограничена платка и казваш, бе, сега трябва ли пък всички сигнали да ги свързвам? Но имаше хора, които ни обърнаха внимание. Ето, вижте, тук сте изпуснали този сигнал, който е много полезен да се използва в Ерик, какво си приложение? Моето е такова приложение. Що не го направите достъпен? И съответно ни, взимайки обратно тази връзка, направихме платката на базата на всички, които сметнахме за разумни, защото имаш сега. Що не му сложите SATA, PCI, Express и... Защото няма такива интерфейси този процесор. За какво да слагаме допълнителен хардвер за нещо, което може да е необходимо на някой си. В някакъв единичен случай. И в крайна сметка това е отворен проект, като ти трябва просто си го добави. Имаш всичко. Паралелно с това няколко месеца търсихме пластмасов корпус за детайлите и най-накрая попаднахме на ето това нещо, което общо взето покриваше до голяма степен това, което си мислих за добър лаптоп. Значи, той е елегантен, стилен, никога не мога да го нарисувам в 3D CAD аз. Затова и просто търсих нещо готово, на което да се стъпи и което да може да използваме. На всичкото отгоре е една такава инструментална екипировка да се направи за производство на такива пластмаси, струва сигурно стотици хиляди долари, които просто е... неразумно да се харчат за един такъв проект, който не знаеш дали ще проведеш 100 или 200 или 300 лаптопа. Така че беше твърдо решено, че трябва да ползваме някакви съществуващи решения и да просто да се вмъкнем в тях. Февруари месец има FOSDEM. FOSDEM е като Open Fest, само че много по-голямо, от цяла Европа се събират в Брюксел хора и ме поканиха от KiCad да говоря там за проблемите, които сме имали при правенето на тая платка с A64-ката. И там пък преди мене лектора беше от Австрия, Клифърд Волф, който беше направил ревърс инженеринг на една FPGA схема. Какво значи това сега? Може би на много от вас нищо не говори, но FPGA-ките това са едни интегрални схеми, в които може да си програмираш собствена схема. Тоест, както да кажем, имате някаква схема с там транзисторчета, логики и прочие. Както да кажем в език с високо ниво, ви пишете някаква програма на език в високо ниво, след това то се компилира и се изпълнява. По същия начин в тези FPGA схеми вие може да правите собствени схеми, които чертаете или като схема, или просто описвате поведението им и след това се синтезира, зарежда се в тази схема и вие имате цифровата схема в това. Каква е разликата? Ще кажете ми, то е също като процесор. Програмираш го, то прави нещо. Разликата е, че при FPGA-ките всичко става мигновено бързо. Значи, докато един нормален процесор, да кажем, може да работи с сигнали до 20 на мегахерца да чете на входове, на изходи, да мърда там разни крачета, при FPGA-ките това нещо могат да бъдат стотици мегахерца. Там се работи с пикосекунди, с наносекунди. И това нещо... до сега беше абсолютно черна територия. Значи, всичките тулове, които работят с FPGA, бяха тотално заключени. Този Клифърд, той е просто извършил някаква огромна работа. Той каза, че около 1500 проекта е написал на Verilog, след това е компилирал на тулчейновите, които са затворените и разглеждал кода, който се генерира. И на базата на това си е написал негов тулчейн, който генерира що горе същия код. И всъщност това беше първия тул с отворен код, който позволяваше да правиш нещо на FPGA. Значи за ефекта на това нещо, само ще ви кажа, че Lattice продаваха един кит, който е за развой. И Clifford е направил iStorm да работи с... Значи този кит беше изчерпан тотално и ако си го поръчаш, можеше да ти го доставят след 6 месеца, мисля. Това беше ефекта на open source обществото, което искаше да разгледа и да види това нещо как работи и как става. Веднага си помислих, че това ще е супер удобна допълнителна платка към лаптопа. Защо? Направихме си ние наша собствена такава платка с този чип, който имаше и памет и към нея добавихме
VGA с PS2 клавиатура, бърз ACP, бърз ЦАП и тук компаратори. Като идеята беше, че добавяйки ние този FPGA и имайки възможност да го програмираш през самия лаптоп, т.е. тулчейна седи на лаптопа и той сам си препрограмирва част от перифериите. Това може да ви позволи да се направите цифров осцилоскоп, цифров сигнал генератор, логически анализатор. Или ако ви липсва някаква периферия към лаптопа, вие може да си я създадете с тази FPGA, като трябва да кажем втори HDMI изход или някакъв друг интерфейс, който го нямате. Този лаптоп ще може да си програмира допълнителни интерфейси, които да си ги прикачва и да ги имате. И това може да е гъвкаво. Днес ти трябва 2 USB-та, правиш се 2 USB-та. Утре ти трябва да имаш втори HDMI, просто зареждаш новия код, става втори HDMI. Това ще даде възможност този лаптоп да се превърне в една лаборатория. Вие си имате един мощен инструмент, който ще бъде с вас. Сега, прогреса. Всички механични детайли вече ги имаме. Тая снимка нарочно я давам, защото тук се вижда, че SuperKeya вече е едно пингвинче, което показва какъв софтуер ще има на този лаптоп. Преди имаше прозорче. Направихме всичките платки, които са в самия лаптоп. Както виждате, всичко е супер просто. Имаме 3-4 малки платки. Но докато ги направим, се спънахме в много подводни камъни. Ще ви кажа само за LCD-тата. LCD-тата идват и ние виждаме, че те са с EDP интерфейс, който няма в A64 процесора. Защо се правят с EDP? Оказва се, че всички лаптопски LCD-та са с такъв интерфейс. Защо? Защото има по-малко сигнали. И при лаптопите нямате гъвкав кабел към LCD-то, а имате един сноп от много тънки кабелчета, които се мушкат в пантата, която свързва двете части на лаптопа и преминават през пантата. И този кабел е безумно скъп, струва повече от Allwinner-ския процесор. И нямаш никаква алтернатива, освен да ползваш EDP интерфейс. Оказва се, че след като A64-ката няма такъв интерфейс, ние трябва да направим някакъв бридж между, да кажем, RGB или HDMI или LVDS интерфейса към EDP-то. Добре, окей, тръгваме да търсим. Големите производители са направили някакви безумни цени на тези чипове, които пак струват повече, отколкото процесора на дъното. И ние казваме, това е невъзможно, трябва да търсим някакви китайци. Намерихме едни китайци, които правят такъв процесор за $1. Казвам, о, супер! Страшно е. Направихме платката, идват процесори, идват тези така, и се оказва, че те нямат никаква документация. Има една страница, на която пише, захранва се с от 2 до 3 волта и общо взето нищо друго. И почваме да правим reverse engineering. Я да видим сега тук като пише. Имаше и няколко страници в интернет, където описваха разни регистри, как да ги сетнеш. Обаче след това намираме един друг код, който се дава като референтен код, който пък пише в някакви други регистри, дето въобще не са написани в този предишния документ. И почна едно ревърс инженерване 2 месеца, в което разбрахме, че това няма да тръгне никога. И казваме, добре, трябва да измислим някакъв друг чип. И аз почвам да питам сега всички китайци, които произвеждат такива лаптопи. Вие какво ползвате, бе, хора? И ти казваме, тук ползваме еди какво си. И се оказа, че едната от тези схеми има сапорт в Linux кърнала. Оттам взехме всички драйвери, оттам тръгнахме да четем регистрите. Намерихме ги и тези чипи, те бяха по-скъпи. Но както и да е, след около 4 месеца борба, той LCD най-накрая светна. Казвам ви го, за да видите как може някакви такива дреболи да ви забавят проекта с месеци. И нещо, което ти си очаквал, че ще тръгне веднага и така само, нали, пускаме, вързваме LCD-то и тръгва, се оказва, че 4 месеца ти трябва да се бориш с някакви липси на документации и в крайна сметка трупа са опит, разбира се. Обаче в същото време в блога постоянно някакви хора. Айде, този лаптоп няма ли го изкарате? Какво се бавите, бе, хора? Какво има толкова? Липо батериите пътуват още с кораб. Това е последната част, която чакаме да дойде ноември месец. Защо? Защото нито една куриерска компания не иска да качи батерии на самолет. Явно някой самолет скоро е падал с такива батерии.
Дори китайците не можаха да ги излъжат, защото обикновено те пишат, това не са литиопонеми, това са сухи батерии. Обаче у нея ги сканират, казват, не, литио са, скоро. Така, какво научихме от този проект? Да се разработи нещо толкова сложно, като механика и електроника и въобще отнема много повече време, отколкото въобще си правиш в началото някакви сметки. Защото ние викахме, това още на FOSDEM ще покажем лаптоп. На FOSDEM показахме платки само, но не работещи. След това викахме, на тук с кон ще направим с юли месец, ще направим един прототип, там всичко ще светне. Светне, обаче LCD-то още не светиш. Сега вече всичко светна, но правим последни доработки на платките, защото постоянно идват нови и нови и нови идеи, които постоянно не са подхвърлят от обществото и наистина са интересни и наистина трябва да се направят. Защото ти ни казва, защо не си направихте EMC картите да работят на две напрежения? Ми казвам, защо път работят на две? Защото така може 4 пъти да ускорите обмена на данни между тях и вашия процесор го... Да, и това тотално го бяхме изпуснали. И хайде, давай тогава да правим на две напрежения. Трябва да сложиш левел шифтър и там, защото процесора не работи на едни напрежения. И въобще маса нови доработки, които е така on the fly, както си го правиш, тък му викаш, всичко вече стана. И някой казваме, вие знаете ли, че тук може да направите малко по-добре? И ние викаме сега, ако го изпуснем пък това, за какво пък трябва да реализваме сега нещо, дето и на нас няма ни хареса. И така, неусетно мина една година. Това, което отново ми затвърди, че нямаше да, сигурно и една десета от новите фьючери, които наистина правят този лаптоп много добър, щяхме да ги пропуснем, ако не го правихме като отворен код. Защото, отваряйки всичко още от самото начало, ни даде точно ето тази ценна обратна връзка с хора, които разбират в много равни, много най-различни, специфични области, които ни просто сме гола вода там. И те ни казват, това може да стане по-добре. И това ви го казват безплатно. Значи, включително и имахме един проблем там с Ethernet интерфейса. Един германец, ма много добър. Той откри такива неща там по драйверите, които ние въобще тотално бяхме. И този човек работи във фирма и получава огромна заплата. И той безплатно ни дебъгваше и ни предложи патч, който да ни тръгнат нещата. И аз след това викам, добре, сега ще трябва да му върна жеста. Някакъв клиент имаше някакъв проблем. И той вика, кажи някой да помогне. И аз викам, той е човека, той ще свърши работа. И обаче той каза, ма не, аз с моя работодател съм подписал договор, че не мога да взимам пари по проекти платени, докато работя за него. Викам, ма нали свърши работа? Ами аз си я свърших без пари. Аз не съм си нарушил договора с работодателя. Ето такива хора идват и работят за вас без въобще, нали, без да търсят нищо насреща. Това е силата на open source. Това е което ви помага да направите един по-добър продукт, взимайки обратната връзка от тези такива хора, които вие иначе не може нито да си позволите да им плащате, нито пък те ще са съгласни да го направят за пари, защото имат някакви ограничения. Кога ще е наличен за продажа? Това е въпроса, който всеки месец един руснак пише там на блога. Кога ще го... Лаптопа ми се щупи и аз чакам вашия, за да се купа. Сега, ако върви всичко по план, да не се заричаме, да видим кораба кога ще дойде. Но първите китови, които са на базата на A64-ката, ще бъдат декември месец налични. Цената, която искаме да постигнем е 200 евро без ДДС към 250 с ДДС. Сега, много ли е, малко ли е, това е което може да направим за тези обеми, които можем. Сигурно има и лаптопи по 100 долара, които се правят в милиони бройки. Борбата да накараме този китаец там да ни продаде пластмаси в по-малко от 10 000 бройки беше огромна. Той не искаше въобще да се занимава с нас. Ние му досаждахме достатъчно, съгласи се. Ще го има черен и бял. Какво смятаме да направим за напред? Първо, платката с FPGA-ката. Единственият проблем е, че още не мога да се сета как да го изтърбушим елегантно, така че да изкараме всички тези допълнителни съединители, които искаме да изкараме, без да нарушават, нали, вида на самия лаптоп.
Rockchip изкараха един много мощен нов процесор, който може да има 2 или 4 гигабайта RAM и който според техни твърдения работи по-бързо от Intel, Cherry Trail, Bay Trail и тези архитектури, които хем консумират малко, хем са супер производителни. Той мисля, че имаше или 8 или 12 ядра. Със сигурност ще има хора, които ще направят и други архитектури в лаптопът. MIPS или PowerPC или защо не то отворения RISC-V, който може да се имплементира в FPGA-ката. Това е. Добре, имаме 2 микрофона в средата на залата, така че тези, които сте по-назад, можете спокойно просто да притичате до някой от микрофоните или да вдигнете ръка и тогава аз ще притичам при вас. Добре, тук имаме един въпрос. Аз се интересувам от характеристиките на LCD-то, което ще имате. Колко инча е? LCD-то е 11,6 инча. Трябваше да... Значи, ограничението ни е от размера на лаптоп. 11,6 инча е диагонала, при който този лаптоп все още е под 1 кг. Можехме да му сложим 15 инча, но тогава вече отиваме на 2 кг, 2,3 кг, което на мен ми се струваше. 11,6 инча е нормално за работа. А какви резолюции поддържа? Резолюциите имаме ниска, 1377 на 768, има и HD вариант. Идеално. Няма тъчскрините, просто си LCD. Добре, задния микрофон? Не е включен, май. Ето, заповядай този. Искам да питам колко човек от часа ваша работа, смисъл на вашите колеги и така нататък, отиде в това и каква част от това е на други хора, които са отвънка? Значи, лаптопа доста хора работиха. Значи, смисъл, че ние при нас там нещата, за да върват по-бързо, ги разпределяме в паралел. Да кажем, единия прави библиотеките за CAD програмата, друг нарежда схемата, третия опроводява. Така че, може би към 4-5 човека са работили конкретно по хардуера на лаптопа. По софтуера са също 2 или 3. Значи общо стават към, нека кажем, към 8 човека са работили. Не през цялото време, защото сега да кажем, докато единия тормозише LCD-то, дали да тръгне, дали да не тръгне, другите стояха на изчакване, защото какъв е смисъл да опроводяваш, като после може да се окаже, че схемата тотално ще бъде преработена. Така че това е една година работа, но не през цялото време всички са били ангажирани по проекта. Да кажем, сумарно може би са 5 или 6 месеца. А ще има ли възможност от съседния квартал в Пловдив да дойде да си го купя от вас или през куриер ще трябва да минава? Значи, да. При нас, ние сме производство, ние не сме магазин и това много тормози българските клиенти. Защото те обичат да дойда, да си направим приказката, да си разкажем кой какво прави и тогава да решат да купат нещо. Докато при нас всичко е направено супер ефективно. Значи има една уеб страница, в момента в който наберете поръчката, 15 минути след това вече пратката ви е събрана и чака куриера да дойде. Куриерите идват в определени часове там, да кажем. В 3 часа идва TNT, в 4 часа идва DHL, в 5 часа идва Speedy и зависимост от това, колко бързо сте направили поръчката, гледаме всичко да изчезне вина. И като дойдат хора така на място и те не са си направили поръчката и те сядаме на моя компютър и аз започвам да я въвеждам вместо тях. Нали? Кажете как се казвате, какво ви е егенето, на кой адрес сте. Това е супер неефективно. И ние имаме опция лад да си вземеш нещата при нас, но моля да се поръча и си ги откъщи. Имам въпрос. Охлаждането пасивно ли или активно? Пасивно, ли... абсолютно пасивно. Значи, ние ако почнем да нагряваме, тая батерия няма да работи цял ден. Бюджетът е 5-6 вата.
за целия лаптоп. За да може с една батерия, да кажем 8 Вт часа, да може да работи 10 часа. Да попитам какви портове предвиждате сега. Има HDMI, 2 USB, аудио и те всъщност може би са тук, могат да се видят. Така, тук в лявата част виждате, има SD карта външна, USB порт и аудио жак. От другата страна имаме захранващ жак, отново USB порт и мини HDMI. Това са стандартните, с които идва. Това е и причината да се чудим още как да... Защото виждате, в средата има място да слагаме платки колкото си искам. Там може да сложим FPGA-ката, може да сложим разни конектори. Но как да бъдат тези конектори елегантни и как да отворим дъното, така че те да не изглеждат грубо. Отдолу трябва нещо като докинг станция трябва да бъде. Здравейте. Само SD карта ли ще бъде за данните? Няма да има хард диск, така ли? Има EMCC памет, която всъщност симулира карта и е вътре на самата дънна платка. Колкото само за операционната система и за най-важните неща. Други въпроси? Да. Добре, на четвърти микрофон отзад може да зададете въпроса. Колеги, четвърти микрофон отзад. Да. Предвиждате ли за бъдеще по-големи дисплеи да използвате, примерно 13 или 14 инчови? И с каква технология използвате? Какви матрици? Има ли разсейващ слой като приматовите дисплеи? Това трябва вече конкретно да проверя в дейтшитовите параметрите, защото не съм се задълбавал. За габарита на дисплея това неминуемо ще се окаже влияние и върху теглото на лаптоп. Не ми се иска да отива над килограм. Добре, още един въпрос има тук. А доставяте ли за Германия? Ми, насякъде. И още един въпрос за матриците IPS или... Не е IPS, нормално. Благодаря. Добре, предния микрофон в залата. Така, аз имам два въпроса. Първият е рампа метал за плейна на дъното, предполагам. Да. И другото нещо, колко от компонентите в лаптопа все пак не са отворени. Има ли такъв хардуер като Wi-Fi картата и така нататък, които имат затворени драйвери? За Wi-Fi не съм сигурен. Мисля, че последно имаше отворен код за този Wi-Fi, защото същия Wi-Fi се използва в тази Kickstarter проекта чип, които наеха Free Electrons да им изчистят всички затворени драйвери. Те направиха, мисля, че към 2 милиона на Kickstarter и имаха достатъчно средства да инвестират в това. И разбира се, оттам печелят всички други, които ползват след това същите компоненти. Така че за Wi-Fi почти съм сигурен, че е напълно отворен. Сега, самия процесор, той има няколко нива на бутване. Има един boot 0, който в началото инициализира самия процесор и там винаги Allwinner ги закриват. И аз не знам защо. Защото, да кажем, рано или късно има една общност Linux Sunxi, която отваря всичко. Но изисква време. Да кажем, за този процесор A20, който е вече 3 години, мисля, на пазара. Той е 2013 или 2012 или излезе. За него има всичко отворено вече. Защото просто е бил достатъчно дълго на пазара и достатъчно много хора са работили по него и са изправили всичко. Но A64-ката е от една година. Те доскоро нямаше и mainline support за него. Сега виждам, че почнаха да излизат много от блоковите, които са вътре в mainline. Рано или късно ще бъде тотално отворен. Просто в момента затова надеждата ми е в този RK3399. Там какъв е секрета? Rockchip работят за Google. Те правят хромбуци. И Google ги натиска да правят всичко апстрим. Значи предишният процесор 3288 има тотален support апстрим. Просто си зареждаш от кърнала, последния Linux Next, компилираш и всичко ти тръгва. И
трябва да има някой като Google, който да ги удря по главата и да им казва, е така трябва да се правят нещата. Защото иначе при AllWinner нещата са следните. Те правят някаква дистрибуция, която за времето си е топ. Нали, Android 4 за A20. И спира до там. След това, след 6 месеца, изкарват новия процесор, за него правят който там Android вече там. Последния, да кажем, за A64-ката, мисля, че е Android 7 или нещо от този сорт. Но след като го изкарат, тотално умира. Докато Google не прави това нещо, те им казват, ако искаш да продаваш наши устройства и ако искаш твой процесор да работи в Chromebook, ти трябва да си с последния кърнел и да пращаш всички пачове upstream. Няма такива локални репозиторите и прочие, и прочие. Добре, последен въпрос в дълното на залата. Да попитам, всъщност, в крайна сметка, те трябва да влизат в тази кутия. Да кажем, излизат след 5 години нов интерфейс. Ще го разпробиваме ли? Не знам. Мога да ви кажа след 5 години. Трябва да подмена платката, значи платката ще има винаги стандартна форма, на едно и също място ще се... Нали, все едно отдолу да има някаква мрежа, където ще минават винчета, все едно ATX дана, AT дана, на определено място се закрепва, за да може да влезе... Отворени сме към идеи, пишете. Защото не, имам пред... Дали сега е предвидено такова? Сега не е предвидено, защото ние ползваме нещо, което е готово. Ние, ако трябваше да го правим от начало, щяхме да се забавим още една година най-малко да го чертаем, защото не сме чак толкова добри механични инженери, че да направим нещо такова. Плюс това, струва безумно много пари да се направи инструментално. Да направиш толкова много инструменти, да произведеш само 1000 изделия, или 500 изделия, или 300 изделия, това е просто абсолютен нонсенс. Те инструменти не трябва да спират да работят денонощно, да се изкарат парите. Добре, ами времето изтече, така че първо още веднъж да благодарим на Цветан.